Настъпи времето и за големия двубой, големия матч, който ще определи шампиона в Шампионска лига на България за това издание на турнира. 16 отбора, както казахме, се включиха в преварата, която започна преди два дни с групова фаза. Играха се едни уникални двубои и видяхме едни невероятни обрати преди да се стигне до последната среща, най-важния матч, този за титлата. Един срещу друг съставите на МФК Булгари и на DXC Technology. Така различна съдба имаха по пътя двата отбора. Важното е обаче, че са тук. Отбора на DXC Technology доста по-категорично се добра до матча за титлата. Изключително спокойно, изключително рационално, с много заучени положения, с една страхотна дисциплина, с перфектни тренировки. Момчетата на Илиан Александров заслужиха квотата за финала. Мисля, че са, може би, състава с най-малко допуснати попадения. Успяха с мъжество и желание да преборят всичко по пътя си и да стигнат наистина до последния двубой. Така бяха категорични в групата, спечелиха я. След това още по-категорични на четвъртфиналите. Труден беше матча на полуфинала срещу отбора на Милки Груп Био. Тогава им се наложи да обръщат, след като на полувремето губеха с 1-0. Показаха и в този случай обаче характер и мъжество. Дилян Петров кара победния гол буквално 2-3 минути преди края. И така DXC стигна до матча за титлата. Още по-интересен път е пък на момчетата от МФК Булгари. Двата състава държа да отбележа с немалко травми в течение на кампанията. Много здрав футбол се играе тук. И така със сигурност някои падат жертви на това. Затова обаче са и дългите състави. В случая отбора на МФК Булгари не успя да събере голяма група хора за този турнир. Въпреки това момчетата на МФК Булгари се представиха по един уникален начин. Много трудно им беше в груповата фаза. В последния матч губеха, буквално отпадаха малко до преди неговия край. Успяха обаче да се преборят. И така днес буквално с две резерви са готови да се борят за титлата. Там вече виждате каквото Сабе покаже в един матч. Всичко става. След малко ще излязат футболистите. Съобщавани ще бъдат техните имена от водещия. На линия е той, Евгений Найденов, както и изпълнителния директор на Европейската федерация Борислав Александров. Шампиона в Шампионската лига по мини футбол на България. Един срещу друг се изправят съставите на DXC Technology и МФК Булгари. Преди да обявим и главните действащи лица, ще приветстваме и съдийската бригада. Нека заповяда с първият съдия на финала Красимир Николов. Аплодисменти! Четирима души ще има от съдиите за финалната среща. Николай Демиров. Аплодисменти! Съдийството по време на целия турнир беше на едно наистина страхотно ниво. Знаете колко е трудно наистина при толкова тежки мачове, толкова добри отбори, да успееш така да извириш всички двубои по един перфектен наистина начин. Съдиите в техническата зона са Петко. Ако трябва да си довърша мисълта за МФК Булгари, така минаха, как се казва, през групата пресиглени уши, продължиха с много тежък матч с миналогодишния шампион отбора на КЦМ Груп. Отстраниха тях, отстраниха след това и тяло пречиш ми и са на финал. Сега ще бъдат извикани един по един играчите. И полевите играчи с номер 7. Денис Иванов. С номер 10. Юли Дермански. С номер 90. Данчо Вълчев.
Наистина страхотна селекция в отбора на DXC Technology. Виждате, един след друг са викани така, топ футболистите на Илиан Александров. Буквално два равностойни състава има Илиан Александров. Дени Костадинов, виждате, един шоумен и един страхотен футболист също така. Които попълват групата за мача на вратата с номер 12 Илиан Александров. Това беше титулярния състав, момчетата, които вече виждате и излезли на терена. С номер 17 Николай Павлов. С номер 69 Радослав Канев. И с номер 19 Стефан Сокол. Това е целият състав на DXC Technology. Пожелаваме им успех в финалния сблъсък. Срещу тях изправя отбора на МФК Булгари. С номер първи на вратата Вангел Яков. С номер 11 капитана Десислав Нанков. С номер 15 Йордан Каликанов. С номер 17 техничаря Юлиан Спасов. С номер 45 Даниел Николов. С номер 77 Ивайло Иванов. Групата ще попълват Росен Тучаров с номер 9 и Панталей Панталев с номер 19. Това са главните действащи лица, момчета. Бяха прочетени съставите. Буквално нищо не остана за началото на двобоя, освен на господин Борислав Александров да споделим неговото мнение преди последния матч. Всички участници, които всички 16 отбора, които взеха участие в финалния турнир, наистина сътворихме един мини футболен празник. Да благодарим на нашите домакини община Несебър от хотел Империал Палас за всичко, което направиха за нас, за да се чувстваме удобно и комфортно. Също така благодаря и на нашия патрон, който ще връчи днес купата, Радостин Кишишев. Да, точно така. Бившия футболен национал на Радостин Кишишев ще връчи купата на шампионите. Да сме здрави, да се пазим от контузии и да носите футболната топка винаги близо до сърцето си. Страхотно ми, Боби, благодарим ти, за което само малък жълт картон за мен, слава Богу, не е червен. Пропуснахме, разбира се, нека дойде при нас и номер 12 Арсен Сираков. От състава на ЕТК Букари, повяда. И Боби Александров е предвидил специален подарък за родения днес Димитър Димитров Херо. Заповядай, аплодисменти за него, шефа на съдиите. Шефа на съдиите, Димитър Димитров Херо, празнува точно ден, днес рожден ден. Бързо да не изпаднеш в засада. И ще има специален подарък за него. Наистина, на едно отлично ниво бе цялата организация на тази надпревара, както и нивото на игра, изключително израснали са като стил футболистите, които се представиха в тези три дни. Да се надяваме така и на международно ниво да започнат да ни радват с купи и титли. Преди това, разбира се, химна на Република България.
Аплодисменти и успехи на двата си става в финалния спусък. Ето я и обещаната празнична заря, която ще даде знак на началото на финалния сблъсък тук на градския стадион в Несебър. Фойерверки озариха небето над Несебър. Със сигурност ще има голямо парти за победителя днес. Купонът ще продължи в клуба в Слънчев бряг. Буквално след края на финала. Събра се така и сериозна публика, която да наблюдава спора за титлата. Перфектен турнир, уникална емоция, уникално желание от отборите, високо ниво. Може и да не видим много голове, бъдете готови за такъв вариант, но двата тима ще оставят всичко, което имат на терена. Футболистите на МФК Булгари бяха дошли с може би 10-15 енергийни напитки. От издание 2020. Със сигурност и те на ръба на така физическите си възможности. Знаете, и диетата на Джейми Варди, няколко енергийни напитки и кафе преди матч, да видим как ще се отрази това на отбора, който е почти без резерви. Ето ги съставите още веднъж, ако не сте чули, разбира се, след като бяха официално поканени на терена с DXC Technologies, 12 номер, вратар Илиан Александров с 33 номер, другия вратар Димитър Ячовски с 7, Денис Иванов с 10 и Юли Дермански с номер 19, Александър Живков с 17, Николай Павлов с 90, Данчо Въчев с 16, Дилиан Петров с 11, Дилиан Костадинов с 69 номер, Радослав Ханев с 15 номер, Стефан Соколов и 14 Милен Шум, в който е записан, но са контузии и няма да играе днес. Отделно за състава на МФК Булгари с 11 номер менеджера и капитан Десислав Нанков с 15 Йордан Калеканов с 9 номер Росен Тоджаров, с 1 номер вратаря Вангила Яков, с 12 втория вратар Арсений Сираков, с номер 17 Юлиан Спасов, с 45 номер Даниел Николов, с 77 номер Ивайло Иванов Кантона и с 19 номер Панталей Панталеев. Това са футболистите, които ще играят в финала. Готови сме за началния сигнал. Да видим кой спечели жребия, кой ще изпълни началния удар на срещата. Всичко е готово за старта на двубоя. Димитър Ячовски поема топката, след като бе изпълнена тя от футболистите на МФК Булгари, които я дадоха на противника. Юли Дермански, Данчо Въчев. Въчев кара много важен гол в полуфинала, за да изравни там резултата срещу Милки Груп Био. Ивайло Иванов, Кантона, страхотен турнир и за него още на върха в мини футбола след наистина много години. Един изключителен опит събра Ивайло Иванов Кантона. Калеканов. Данчо Калеканов, пък големия герой за футболистите на МФК Булгари, вкара победния гол и на полуфинала, и на четвъртфинала. Десислав Нанков. Такава при липсата на така повечко футболисти се наложи и той така да поема голяма отговорност на терена. Знаете, че обикновено не се включва толкова много в мачовете. Задържа топката футболистите на Нанков. Обеща Десислав Нанков отново доста компактно и така прибрано да стоят неговите футболисти да си чакат шансовете. Много добре спринтират и Юли Спасов, и
Каляканов и Данчо Каляканов по двата фланга при нужда. Бързи и повъртливи футболисти с хубав удар. Изпита го, тяло пречиш ми, който така загуби след по един гол именно на двамата. Абсолютна тишина, между другото, напрежението наистина е огромно. Всеки един играч на терена знае, че евентуална негова грешка може да реши всичко. Интересна идея нам. DXC Technology там обаче приключи тази атака. Вангел Яков днес е предпочетен на вратата за МФК Булгари. Редуват се вратарите на този отбор. В предния кръг на полуфиналите игра Арсений Сираков. Представи се отлично, между другото, както и Вангел Яков в срещата с отбора на КЦМ 2000 груп. Още един шанс за центриране на DXC Technology. Юли Дермански така в тези първи минути очаквано се случва. DXC Technology задържа топката. Неделян Костадинов опита се да го спре. Ивайло Иванов не успя. Хубав удар с левия крак на Дени Костадинов по прякор Пикачо. Трябва да отбележим така способността на Неделян Костадинов да играе и с двата крака еднакво силно. Много му помага при така играта един на един. Успява да реши дали да тръгне наляво и надясно и после да стреля много, много опасно. Данчо Вачев. Ново Данчо Вачев. Какъв удар само на Юли Дермански. Какво отсъди рефера. Право се хвърли напред Юли Дермански, за да играе с глава. Не оцели вратата обаче. Няма нарушение в тази ситуация. DXC Technology бързо си върна притежанието на топката. Удар покрай вратата. Много силен обаче на Дилян Петров. Борът на МФК Булгари почти не е минал центъра. Юли Дермански. Ще играят ли на двойност Денис Иванов? Загуби Денис Иванов. Йордан Каляканов от нея. Все още не могат да го спрат футболистите на DXC Technology. Няма фаул тук. Избяга след това Вачев от влизането на Ивайло Иванов. Сега пространство за отбора на МФК Булгари. Какви карамболи виждате как в последните 30 секунди. Напрежението наистина още по-високо. Има обаче така празни пространства. Успяват да наистина да направят едно истинско вълнение на терена и двата състава. Thank you.
Отбора на МФК Българи показа тук, че може да бъде много опасен, опасен на контра. Откраднаха една топка и може и бяха на един финт, на едно така преминаване човек срещу човек от това да имат коридор за изстрел. Още веднъж гледаме тази среща по телевизия B1 B-Sport. Предавахме, може би, не знам, може би 15-тина мача на живо от тази надпревара, наистина от най-високо ниво. Лесна топка за Димитър Ячовски. И двата отбора така на ръба вече на и психическата, и физическата умора. Истински гладиатори. Юли Дермански. Добра комбинация там между Дилян Петров и Неделян Костадинов. И после изстрел на Радослав Ханев. Шут на Неделян Костадинов над вратата. Юлиан Спасов. Той по-рядко играе с топката. Не, че много играе с топката отбора на МФК Българи. Дилян Петров. Юлий Дермански мина през двама играчи и стреля. По време на целия турнир се представи впечатляващо футболиста с номер 10. Много е трудно да му се отнеме топката, когато тръгне напред. Още един шанс за Неделян Костадинов. Много често стреля той към вратата. Преди факта, че се опитват да покрият и всички негови колеги футболистите на МФК Българи, остават така коридори за изстрел. Справи се и тук отбора на МФК Българи. Избита топка в тъч. О, какъв шанс там за Росен Тоджаров. Може би второ докосване за него, но пък така веднага беше някаква опасност. Даниел Николов. И него трябва да похвалим. Изключително стабилен в защита. Удар сега на Юлиан Спасов в тялото на бранител. Така първи секунди, в които МФК Българи се опитва така повече да задържи топката. Коварно тупна тази топка от Вангел Яков пред неговия колега от другия отбор Димитър Ячовски. Тук още един добър рефлекс на Яков. Топката е за МФК Българи. Радослав Ханев. Данчо Вълчев се понесе напред. Добър шанс сега за DX Technology. Отново Неделян Костадинов. Пак сигурно ще бие точно така. Пореден рикошет. Един път трябва да стане този номер
да мине топката до вратата и ще е много трудно за Вангел Яков да реагира. Ново Дени Костадинов. Прекалено елегантно пробва там да пусне паз в ляво. Минава няколко метра напред топката за МФК Българи. Много внимателни са те с обработката. И так му го казах и Тоджаров загуби по доста наивен начин. И той според мен е много изморен. Със сигурност средната възраст в отбора на МФК Българи е доста по-висока. Веднага преса от отбора на DXC Technology проработи тя тъч в полза на отбора на Илиан Александров. Шут от въздуха на Юли Дермански. Падащ лист, който обаче е бадна малко по-високо от нужното за играча с номер 10. Калеканов! Не лошо решение според мен. Имаше така топката пред себе си. О, хубав като сила и стрел, но така над вратата не успя да натисне топката. Вкара един уникален гол от фаул на полуфинала. Изобщо не реагира Георги Василев тогава. Срещу тяло пречиш ми се разписа Данчо Калеканов. Павло Калеканов отне топката. Панталеев, Панталеев иначе се е появил на терена. Сега той играе на фланга с топката. Тъчете за DXC Technology. Панталеев, Панталеев може би най-малко използвания футболист от DXC Technology. Разбира се, дали и той своя принос за класирането до финалите. Юлиан Спасов. Тъч за DXC, за отбора на МФК Българи. МФК Българи се чувства все по-добре в последните минути. Задържа повече топката. Търсят себе си МФК Българи. Лична игра на Калеканов. Може пак да стреля. Реши да комбинира. Още един шут. И Радослав Канев застана на пътя на топката. Ъглов удар. Шутът, между другото, бе наистина много добър. Отиваше топката към вратата точно. Не знам дали щеше да реагира Ячовски. Мисля, че бе в обсега, но нищо не се знае. Може би Ханев щеше да му, така да му попречи да види добре коженото кълбо. Ъглов удар. Така приключи безславно това центриране. Добър момент обаче за МФК Българи. Да видим дали футболист като Александър Живков няма да помогне много в тази ситуация, в този биткеджийски матч. Така с заставане, с неговата така физика. Даниел Николов. Още един стрел, това трябва да бъде корнер. Даниел Николов там спря крака си по някаква причина. Може би очакваше да го спънат отзад.
там на далечна града, Юли Спасов, не се игра с него, Николов. Каляканов. Юлиан Спасов с топката. Даниел Николов пресиран веднага. Именно Сашо Живков се появи в игра. Сякаш мечу Илиан Александров. В последния момент не успя да играе и да пусне пас към Юли Спасов. Играч в зелено. После обаче топката се пак остана за МФК Булгари. Тайм-аут поиска отбора на Булгари. Наистина, ако някой е очаквал разгромна победа на някой от двата състава, със сигурност не е познал. Много равностойна среща. За момента се държи доста добре съставът на МФК Булгари предвид така по-къста скамейка. Не, че е толкова дълга тази и на DXC Technology. Те също имат травмирани състезатели. Не мисля, че Илиан Александров изобщо пък, въпреки че е включен в състава, ще се включи в играта. Ето като коментатор. Аз ко говори, не мога да. Готови сме отново да играем. Бързо си върнаха топката футболистите на DXC Technology. Спасов чукна топката покрай съперник. После Данчо Каляканов пробва нещо интересно между краката на Данчо Вачев. Справиха се DXC Technology. Сега пък преса от МФК Булгари решиха да хвърлят малко повече енергия в тези минути. Играчите на Десислав Нанков спечелиха корнер. Трябва много правилно така да разделят силите си, със сигурност не могат да пресират всичките 50 минути на двубоя. Даниел Николов, добре! О, много хубав удар на Даниел Николов, много близко до целта ми на топката. От място можеше наистина да изненада много неприятно Димитър Ечовски. Данчо Вачев. О, Ивал Иванов Кантона открадна топката, реши сам да играе. Нямаше съперник срещу себе си. Ударът му обаче попадна точно в тялото на бранител. Още един хубав шут. Този път на Панталей Панталеев. Много силни минути за МФК Булгари. Топката излиза в тъч. Даниел Николов притиснат реши да пробва така трудно подаване към Панталей Панталеев. МФК Булгари изригна тук в последните няколко минути. Доста натисна съперника. Иска да продължат с пресата. Играчите в зелено. Шута точно в тялото на вратаря. От Александър Живков. Дилян Петров. Сбърка Дилян Петров и Вайло Иванов Кантона. В последния момент чукна топката. Топка за DXC Technology. Неделян Костадинов. Много често играят с тези подавания през центъра. Футболистите на DXC Technology. После топката се разпределя в ляво или дясно.
Много хубава атака, светкавична атака на бяло-черните и удар покрай вратата. Късмет тук за Вангел Яков. Започват ли да намират така направените пътища към вратата DXC Technology. Добра топка в близост до вратата. Върнаха се абсолютно всички. Денис Иванов, шут на Денис Иванов, спасява Вангел Яков, още едно спасяване. Герой отново вратаря. Нарушение има и топката е предана в владение на зелените. Игра с ръка на Данчо Каликанов. Нарушение на Юлиан Спасов. Един отборство, но нормално да има и доста фаулове. Денис Иванов, от него също се очаква много. Добре застана тук за тяло срещу Ивайло Иванов Кантона. Юрий Дермански отляво. Нарушение на Десислав Нанков срещу футболиста с номер 10. Дени Костадинов за топката. Влизането на Живков не промени толкова много ситуацията на терена. Дени Костадинов. Шанс сега за центриране или удар. Справи се отбраната на МФК Българи и в този случай перфектно застанали. Крепостта на зелените много трудно ще бъде превзета. МФК Българи. Успява да задържи топката за сега. Денис Иванов овладя. После Дени Костадинов. Ето го това подаване към центъра. Този път нямаше как да разпредели човека в центъра, вляво и вдясно топката, но пък върна към вратаря. Отлична игра сега на Юлиан Спасов, Даниил Николов сега. Ето, това е наистина впечатляващо. Каква скорост, какво прегрупиране на футболистите на МФК Българи. Да, Деси Нанков не успя да завърши, но цялата идея на тази атака е впечатляваща. Така ще търсят гола, според мен. Футболистите на МФК Българи почти се изниза според мен пък първото полувреме. Даниил Николов. Каликанов изчака прекалено много топката. Тъж в полза на МФК Българи. Каликанов там се изтегли на далечна града. Не бе потърсен. Деси Нанков.
Центриране и корнер. Всъщност рефера отсъди края на първото полувреме. Един наистина много интересен матч до момента. Нямаме голове, но пък отборите играят много правилно. Покриват си така нещата в защита. И всичко ще остане да се реши пред втората част, финалът на Шампионска лига 2020 в Несебър. Един срещу друг МФК Българи и DXC Technology. Нямаме попадения. Това е единственото, което липсва, за да видим наистина един уникален футболен празник и сблъсък. Със сигурност до момента матча е по-скоро по вкуса на МФК Българи, състава, който така е с по-къса скамейка и който играе по-дефанзивно на контратаки. Да видим как ще се държи DXC Technology след почивката. Както и МФК Българи, кой ще се измори, ще се измори ли изобщо някой? Наистина огромен залог. Първото място, купата. Званието носител на титлата на Шампионска лига. Трябва да има и късмет в такива ситуации. Много силни бяха отборите в турнира. И можеш и да гледаме и други матчове, ако в даден случай съдбата ми е помогнала малко на DXC Technology и на МФК Българи. Такъв е обаче спорта. И покрай това високо ниво всички състави се вдигат много-много нагоре. Така че ако искате до година да бъдете номер едно, да се борите за тази титла, проявявайте така желание, проявявайте, как да кажа, пълно себе раздаване и успехите ще дойдат. Готови сме отново да играем. Все по-вероятно изглежда, ако падне гол, той и да е решаващия в тази среща. И двата тима обаче показаха в полуфиналите, че и от трудна ситуация може да се върнат в срещата. Топка върната от DXC Technology за МФК Българи. Старт на второто полувреме. 0-0. Последни 25 минути на турнира. Кой ще триумфира с голямата купа? Може ли да гледаме и Дуспи? Имаше немалко Дуспи в груповата фаза заради равните резултати. След това обаче не гледахме толкова много изпълнение от бялата точка. Мисля, че даже нито един матч след четвъртфиналите не предложи изпълнение на наказателни удари. Добра игра на Дени Костадинов. Признава си тук Даниел Николов, че той е изпуснал съперников състезател. Пак Дени Делиян Костадинов. О, много хубав удар на Дени Костадинов, за това говорим. Не знаеш изобщо, когато си срещу него, с кой крак се стреля. Дали с левия, дали с десния. Ето сега тръгва, тръгва от ляво, после от дясно. Много, много неразгадаем футболист, наистина. Тук, според мен, Вангел Яков видя топката в последния момент. Помогна му това, че тя бе насочена горе-долу. Точно към него. Фаул за отбора на МФК Българи. Помогнал си е с ръка явно Дени Костадинов.
Юлиан Спасов. Нарушение на Юли Дермански срещу Юлиан Спасов. Веднага се извини Дермански на противника. Така, хубаво отношение между съставите. Много добре се познавате. Два софийски отбора. Бяха четири софийски на полуфиналите. Със сигурност залога е голям. И двата тима се опитват да се раздадат на максимум, но се опитват и да пазят съперниците. Даниел Николов сега отдясно. Избита е топката на Росен Тоджаров в последния момент. Нарушение на Даниел Николов. Не се получи тук така, първия гол в срещата. Недоволстват играчите на DXC Technology и шанса обаче не без тях в тази ситуация. Тук от тъч в тъч пък. Бързо предадоха фронта МФК Българи. Наистина ще е интересно да видим, ще покаже ли някои признаци на умора, на изтощение. Със сигурност адреналина държи и двата състава така на едно отлично ниво, но все пак толкова много мачове и толкова здрави мачове, както казах, и дори и психическа умора. Можеш да бъдеш концентриран по всяко време. Много силно си поведе топката Юли Спасов след добрата игра, при която отне. Неделян Костадинов отново. Той е човека, който за мен във финала прави най-силно впечатление. Юли Дермански също. Два поредни фаула, мисля. И шут! Ето че резултата е открит. 1-0 за отбора на DXC Technology. Не съм сигурен Дилян Петров дали прати топката във вратата или пък Денис Иванов. Точно така, Денис Иванов, интересното при него с десния крак, с по-слабия си десен крак, успя да открие резултата. Чакаше Дилян Петров там точно на гол линията да довкара топката. Толкова хубав обаче бе удара на Денис Иванов, че нямаше нужда. Наистина отбора на DXC Technology играеше по-добре, държеше повече топката. Съперника разчиташе само на контри, така че трябва да е бил готов на подобен сценарий. DXC Technology вече в pole position за титлата от турнира. Все пак един гол всякак се връща. Това показаха до сега в надпреварата зелените, че от всякъде могат да се върнат. Вангел Яков не успя тук да се намеси. Нямаше и нужда. Шутът бе много силен, до бе покрай вратата. Денис Иванов, футболиста, който така тук е с малко по-дефанзивни функции и предвид дългия състав и с малко по-малко минути. Показа той обаче именно в финала наистина колко е важен. Още едно центриране. Там Юли Дермански удари Юлиан Спасов. Те доста често така са в ситуация един на един. Сега ще стане наистина интересно. Имаме огромна част от второто полувреме, която да доиграем. И със сигурност отбора на МФК Българи ще започне да рискува. Аз какъв шанс сега? О, какъв пропуск само. Може би най-чистата ситуация за МФК Българи. От началото на матча Юли Спасов си я направи, но изработи, но после ударът му мина покрай вратата. Силни минути за DXC Technology. Още един шут на голмайстора Денис Иванов. Този път над вратата. Ивайло Иванов, как ще реагира на ФК Българи на поредното предизвикателство? Горе долу целият турнир мина така по подобен начин за тях. Винаги бяха в трудна ситуация. Добре, айде! Ойки пас!
Калекано връща назад към Даниел Николов. Виждате веднага след гола DXC Technology така прие по-отбранителна позиция на пръци, както се казва, са застанали играчите на отбора, готови във всеки един момент да направят контра и да скъсят разстоянието до съперников футболист, ако топката е пусната към него. Пореден шанс пред една от двете врати. Ъглов удар ще бъде изпълняван. Юлиан Спасов. Чиста ситуация за него. Уцели тялото на съперник. Още един рикошет. Данчо Каляканов се пробва късмета. Дали пък сега няма да погледнат наистина по-смело към вратата на DXC Technology и МФК Булгари. Това си беше тяхно решение, така да играят по-защитно. Но виждате, че когато искат, могат да създават положения. Отлична игра в отбрана на Дени Костадинов. Денис Иванов пък се разигра наистина много. Пак Дени Костадинов. Шути на Дени Костадинов. Поредният такъв покрай вратата. Виждате, че дори под натиск така играчът с номер 11 е способен да стреля много опасно. Денис Иванов. Опит за центрене на Юли Дермански. Искат игра с ръка. Играчите в бяло-черно. Росен Тоджаров. Между двама там малко му остана. Малко му остана да намери начин да стреля. Ивайло Иванов. Нарушение срещу Ивайло Иванов на Денис Иванов. За пореден път несоха смут в противниковата отбрана играчите на МФК Булгари. Абсолютно сама Десислав Нанков. Тъч за зелените. След избиването на Юли Дермански. Ивайло Иванов на десния фланг. Каляканов. Имам чувството, че след гола още повече се мотивираха футболистите на МФК Булгари. Някак си се едно влезе в познатото русло мача, в който трябва да решава даден проблем. Да видим все пак второ попадение със сигурност вече ще значи почти сигурна титла за футболистите на DXC Technology. Джилиан Петров иска топката. Получава я. И та приключва всичко. Даниел Николов, Десислав Нанков е сам по десния фланг, абсолютно сам. Няма кой обаче да го намери. Сега чак се игра с него, но веднага Данчо Въчев се приближи и отне топката. Дени Костадинов. От всякаква ситуация може да стреля този човек, наистина това е нереално. Как се пази такъв играч, без да знаеш кому е силния крак. Много хубав баланс с тялото също така може да пази футболистът с номер 11. И нарушение сега на Юли Дермански срещу Ивайло Иванов. Е, излишно нарушение, защото Иванов вече бе загубил топката. Даниел Николов. Юлиан Спасов. Топка за DXC Technology.
Часовника си тик-така за МФК Българи. 37-ма минута. Фаталните 13 минути до края. Да видим за кого ще бъдат фатални. Поне до момента няма така атестат за голямо продължение. Спасов. Топката тук излезе от игра. Голяма битка там на тъча. Тъчът е за отбора на МФК Българи. Юлиан Спасов сам на далечна града. Калеканов шут над вратата на Данчо Калеканов. Дени Костадинов. Няма нарушение срещу Дени Костадинов. Денис Иванов обаче от нея. Много Дени Костадинов. Десислав Нанков игра на сигурно за тъча. Битка за всеки сантиметър. Шанс за контра. Денис Иванов е сам стреля над вратата с десния крак. Е, не повтори това от гола, но въпреки това много, много добър матч днес за Денис Иванов, футболиста, който отбеляза. Е, единственото до момента попадение в срещата игра с ръка сега на Дени Костадинов. Пита какво да направи Дени Костадинов. Еми, игра с ръка е. Каквото и да направиш. Ячовски. Не бе достатъчно прецизно хвърлянето на Ячовски. Илиан Спасов. Даниел Николов. Илиан Спасов ще върне назад според мен. Е, добра видя там, добре видя колега на десния фланг. Калеканов опита да центрира. Даниел Николов там е застанал добре за шут от далечно разстояние. Виждате, дори на техен тъч футболистите на МФК Българи с двама човека отзад все още не смятат, че трябва да хвърлят всичко в атака. Не успя Данчо Калеканов да удари топката. Всъщност това е Панталев, извинявам се. Даниел Николов се справи. Панталев. Юлиан Спасов, веднага човек на гърба му. Даниел Николов. Панталев не оцели тук топката, иначе е добре намиран два пъти от свои колеги точно пред вратата. Закъснява обаче с удара. Не, че има и много време. Тайм-аут междувременно. Още може би 10 минути, ако не и по-малко от редовното време. Да, 8 минути и ще видим, че има ли някакво продължение всъщност.
Още минутка почивка. Със сигурност и как да кажа, още една минута за продължението. Бъдете сигурни, че реферите ще добавят това в продълженията. Готови сме отново да играем. Приближава се към финал този двобой. DXC Technology води с 1-0 след гол на Денис Иванов. Още чакаме отговора, ако изобщо ще има такъв от отбора на МФК. Българите играят доста по-агресивно след попадението. Разбира се, напълно оправдано трябва да търсят изравняване. Съперникът пък така се прибра по-назад. Остава обаче изключително опасен на контратака. Такъв матч няма как да отпуснеш крака малко, ако е първенство, ако е така приятелска среща или контрола. Можеш да отпуснеш крака, можеш както и да победиш с няколко гола, така и да загубиш. Тук обаче място за грешки няма. И подаръци не се правят. Юрий Дърмански за топката. Овладява Дени Костадинов. Шанс там на фланга. Ради Ханев не успя така да отправи хубав удар. Панталев, блокиран Панталев. Даниел Николов, Панталев. Нарушение срещу Панталев на Юли Дърмански. Жълт картон ще види. Играч с номер 10 изнерви се преди малко след сблъсъка с Панталев. И тук изпусна нервите си, така грубичко нарушение, излишно. В крайна сметка имат достатъчно дълъг състав белите. Сега ще се почине малко Юли Дърмански. В игра се завръща некой да е гол майстора Денис Иванов. Каляканов. Нямаше тук шанса да вкара от фаул. Може ги тези неща, Данчо Каляканов. Даниел Николов, футболист срещу Даниел Николов. Каляканов сега. Веднага преса от DXC Technology. Трябва да се върнат назад играчите на МФК Булгари. Не се получи тази контра. Спасов. Нещо разнообразно от МФК Булгари. Не успя да бъде изведен там Каляканов. Колко високи топки обра по време на целия турнир Даниел Николов. Тук няма нарушение. Панталев. Днес доста минути за него в финала. Да не би да има още някакъв проблем с футболист на зелените. Излезе сега от игра. Росен Тоджаров се завръща. Точно той беше човека, който отсъстваше. Сигурност и той изморен. Още едно опасно центриране междувременно на DXC Technology. Росен Тоджаров, човека, който трябва там в наистина върхушката пред вратата на съперника да овладява, да раздава топката, да вкарва. Така се завръща за финалните минути на тази среща. Още един тайм-аут. Така предполагам последния в срещата. Приключи тайм-аута.
поехме си дъх и ние отстрани и всички футболисти на терена. Времето изтича за отбора на МФК Българи. Моят часовник показва 47 минута. Да видим реферите какво и кога ще отсъдят за продължението. Деси Нанков вече влиза като вратар, като разиграваш футболист. Няма как, рискът трябва да бъде пълен. Тук иначе не е лоша идея на зелените. Не успя да обработи топката Росен Тоджаров. Вангел Яков. Просто изрита топката напред Вангел Яков. Добре, стоят DX Technology до момента. Така не позволиха кой знае какви чисти положения пред вратата си след гола. Ще издържат ли до самия край? Наистина най-важните минути предстоят може би 3 до редовното време и още няколко продължение. Дени Костадинов, той, не знам, за мен наистина е един от най-добрите днес в тази среща. Толкова пъти получи топката пред вратата, разпредели или пък стреля, нямаше късмета да вкара, но така хвърли много сили. Десислав Нанков. Ново Десислав Нанков. Николов е в дясно. Пусна топка в ляво към Каликанов. Сега вече Николов. Така доста терен превзеха зелените. Ново Николов. Виждате прибрани в наказателното и малко пред него футболистите на зелените. Николов сбърка с паса. Тази топка летеше като посока. Добре, малко над вратата обаче спря своя летеж. Удари се в оградата над игрището. Даниел Николов. Търсят тази пролука. Това място, където да пуснат топката там Деси Нанков и Николов, за да се стигне до голово положение. Юли Спасов, се тренира на Юли Спасов. Не успя да спре топката там Росен Тоджаров. Остричка бе тя. Ако бе успял да го направи, вече ще гледаме нещо наистина интересно. О, какъв шанс сега! Десислав Нанков на правилното място. Още ли път е взета топката, нарушение на Дилян Петров. Наистина ще гледаме инфарктен финал на матча. 2 минути добавено, доколкото чух от рефера. Още 120 секунди, в които или ще издържат футболистите на DX Technology, или ще гледаме една уникална драма. Игра с ръка на Неделян Костадинов. Десислав Нанков, браво на него, спаси удара на Дени Костадинов, който щеше така да реши всичко. Даниел Николов, кой ще се нагърби там? Отново Даниел Николов. Последни секунди, последен шанс за МФК Българи. Тук ли ще свърши приказката на този отбор? Ето го втория гол, може да кажем почти сигурно новия шампион на Шампионска лига, отбора на DX Technology. Данчо Вачев се разписва, след като вратата беше опразнена с един много точен удар. Футболиста, който вкара и на полуфинала, Данчо Вачев, железният защитник, успя и Деза и в този двубой да бъде точен. Така МФК Българи вече достава с 2-0, 30 секунди може би преди край или минута. Мисля, че всичко е ясно. DX Technology ще бъде новия шампион на този турнир. Много сили хвърли Дени Костадинов за първи път на земята. Със сигурност напълно заслужено, тежък матч за тях в финала. Даде отпор състава на МФК Българи, игра добре в защита, въпреки така головете, които допусна в атака. Обаче те имаха изключително малко положения. Късата резервна скамейка също си каза
думата. И в крайна сметка, така малко преди края, нещата изглеждат ясни. Ето ги шампионите, DXC Technology, победител с 2 на 0 срещу отбора на МФК Булгари. Така последен съдийски сигнал, поздравяват се двата отбора. И титлата е в ръцете на бяло-черните с дисциплинирано представене, с постоянство, с наистина перфектна тактика, организация. Поздравления, разбира се, за Илиан Александров. Чуваме We Are The Champions, най-сладката песен за всеки един шампион. Сега ще звучи тя и не само в този момент, а предполагам цялата вечер. За отбора на DXC Technology. Поредна златна страница в историята на този отбор. След като първоначално се превърна в хегемон в IT лигата в Бан София, сега вече един от най-силните отбори в България. Наистина прекрасна организация, водени от Илиан Александров. Дойдоха един час преди мача, загряха по перфектен начин и заслужено. Сега ще вдигнат купата. Виждате радостта на момчетата в бяло-черно. Нека да кажем поздравления и за отбора на МФК Булгари, финалиста, който така показа, че за желание, въпреки проблемите, въпреки така трудните мачове, може да стигнеш до мача за титлата. В някои ситуации не са малко не им стигна. Имаха шансове дори да изравнят или да поведат днес в финала. DXC Technology обаче изключително дисциплинирани. Изключително широк състав. Два отбора имате. Буквално равностойни. И купата вече чака своя нов притежател. Състава на DXC Technology. Прегръкнах тук наистина с емоциите по време на трите дни от този турнир. Но наистина си струваше. Уникални мачове, уникална драма. И наистина показахме, че нивото на този спорт в България се вдига постоянно. Чакаме вече наистина и на международно ниво успехи. Могат го футболистите на тези клубове, които видяхме тук. Могат го националните състезатели. Наистина впечатляващо бе това, което гледахме три дни. Не мога да повярват момчетата на Илиан Александров. Голям триумф наистина. Дан Чувачев там с децата на свои колеги празнува. Железният защитник, който вкара и на финала, и на полуфинала. За крайния успех ще бъдат наградени от Радостин Кижишев, големите шампиони. Които наистина сме им благодарни от името на Българска асоциация мини футбол. Аплодисменти за легендата на ОФК на Север Николай Русев. Заповядай при нас, за да получиш своя пакет. Сега награди и за Николай Русев. Благодарим и ние, както и Румен да заповяда от община Несебър. И представител на община Несебър. В центъра на терена. Почетни плакети за част от домакините и организаторите. Отново дойде господин Петър Дилчев. Още веднъж, Румене. И господин Борислав Александров, двама от така лидерите в организацията на БАМФ, за да наградят тези двама души. Господин Радостин Кишишев. Радостин Кишишев, сега няколко думи и от звездата в националния отбор от бившето минало, от близкото минало, който сега ще каже няколко думи. Първо искам да поздравя победителите, защото все пак да спечелиш този турнир е голямо постижение, имайки какво следва по-нататък. DXC бяха наистина, може в този цял турнир бяха най-добри отбори и показаха, че наистина заслужават това уважение, което трябва да го получат от всички, които
бяха участници в този турнир. Попутен вятър, успех и да взимам ли купата? Готови сме за награждаването. Най-сладкият момент. Финала на турнира завърши. Остана само вдигането на купата. Ростин Кичичев сега ще я даде на капитана. Шампанското гърми, пръскаме се. Емоциите са на върха. DXV Technology, шампион в Шампионска лига на България. Несебър 2020. Най-добрия състав. Се окичва с златните медали и с купата. Наистина беше чест, беше една уникална емоция в тези три дни да наблюдаваме тези футболисти. Не само DXC, а всичките състезатели. Продължава радостта на шампионите. Ето, виждате, заслужено вдигнаха те купата. Стефан Соколов, капитана, успя да вдигне отличието. Сега предстои и снимка с титлата. Така, официално нов първенец, след като КЦМ Груп 2002 пъти подред стана шампион. Купата се премесва в София. DXC Technology има вече още по-тежка задача да защитава този трофей. Сега обаче момента е техния. До вечера сигурно ще се празнуват на максимум. Стана част от церемонията тук. Предстои, разбира се, и официалната церемония в Империал Палас. Те първо ще има награждаване и в официалния хотел на турнира. Дойдоха и половинките на футболистите да ги поздравят. Мисля, че с това приключва нашето пряко предаване в тези три дни. Не са уникални мачове, гледахме. Една истинска емоция, едно себе раздаване. Мъжки момчета видяхме тук на първи, втори и трети терен на игрищата в Несебър. И така DXC Technology в Изот, шампиона на този турнир, носителя на трофея от Шампионска лига, успя така да спечели финала срещу момчетата на Деси Нанков от МФК Българи. Така че още веднъж довиждане, беше чест и до нови срещи с следващите така топ надпревари от турнирите на БАМФ.